Здравейте, аз съм Румен Кръстев и днес в тази презентация ще ви говоря за една от най-важните способности на ума. Защо е нужно да познаваме способностите на своя ум? Защото когато знаете кои са неговите способности, кои са способностите на вашия ум, тогава вие ще ги владеете и вие ще мислите и ще действате по друг начин. По-добре, с повече резултати, с повече удовлетвореност от направеното. И какво ще разгледаме тук? Коя е тази най-важна способност? Това е способността да внимаваме. Способността да внимаваме е много важна за всичко, което се случва в нашият ум, защото чрез нея, чрез насочване на вниманието си към едно или към друго нещо, ние волево определяме информацията, която да разглеждаме, обмисляме и да тълкуваме. Вниманието е нещо като филтър, пропускащ и допускащ до съзнанието онова, за което внимаваме, или ограничаващ малко или много всяка друга информация. По този начин, като внимаваме какво правим и каква информация ни интересува, ние концентрираме способностите си върху изпълняваната или обмислена задача. Това значително увеличава шанса задачата да бъде изпълнена по-бързо и по-качествено или да бъде разбрана по-добре, да бъде решена по-добре. В сравнение с случая, когато не внимаваме. За съжаление, повечето хора, които са стигнали до тук, ще си кажат: ама той ми обяснява неща, които аз вече ги знам. И какво от това? Нищо ново. После ще затворят презентацията и ще забравят за нея. Така обаче нищо няма да се промени в вас, в вашия ум, в вашето поведение. За да има промяна, за да има резултат, трябва да запомните тези идеи много добре. И трябва да ги запомните толкова добре, че да ги прилагате без изобщо да се замисляте. А сега върнете се назад, колкото е необходимо, и разгледайте внимателно написаното там, чуйте го отново, ако трябва, и го запомнете много внимателно. Запознайте, много добре го запомнете. Запомнете също и този слайд и следващите няколко слайда. Урокът все още не е приключил. Има още едно важно нещо. Практическото прилагане. Трябва не само да прочетете, разберете и запомните новите идеи, но трябва да вярвате в тях, че са верни, че са полезни, че вършат работа и да ги прилагате. Кога да ги прилагате? Тогава, когато е подходящо. Някои идеи се прилагат в подходящия момент и на правилното място, на подходящото място. Други идеи, като тази за вниманието, е добре да ги прилагаме по-често или почти непрекъснато. Така че, в конкретния случай, понеже тази презентация, този урок е за вниманието, да прилагаш тези идеи, да ги прилагате, означава да внимавате за това, което правите и в това, което се получава в резултат от вашите действия, и също така да внимавате какво се случва около вас и с вас. Внимание! Това е последният слайд към тази презентация. Препоръчвам ви да потърсите още презентации, както и книгата, една книга, която съм написал по темата за ума, за мисленето, за поведението и за успехите на хората. И можете да ги намерите на интернет страницата "Да се развиваме", която се поддържа от Институт за хората и промените. Тук виждате интернет адресите, чрез които можете да стигнете до там. Благодаря ви за вниманието, желая ви успех